Oh, brat! Tu как-то на пиа не шутай, така, бам! Не мога повярвам. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където предстоят невероятни мини-игри, а преди да започнем, ако искате още на тях, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И нещо изключително важно, днес е последният стрим за месеца, като ще играем Фасмофобия с монстъра, само че аз ще бъда с виртуална реалност. Така че не изпускайте днешния стрим, започваме към 16:30, а сега ви пожелавам приятно гледане. Жълтите, що сте взели такива коли? Вие сте ненормални? Защото тук е за голяма кола. Гледай сега защо! Ей, заради това! Бой! Бой нашите! Ох! Не, пипай нашия, бей! Оп, един умря! Гошо милионера! Дай някой лев, бе, Гошо! Хвърли през това! Няма да пипате нашите! Леле, как умря! А, не мога! А, върна се добре. А, Зищо, не бързай. Скале! А, ангел е малък! Я да го тормозим. Йове! Заклещете го, ангела, ще... така. Ох! О! О! Не, изпушвам. Е, затова не взимаш малка кола. Една пожарна аут. Пожарничката, то се муби. Ази се! Брат, брейк. Аз съм брейкър. На ангел му правим генг бенг. Застараме по средата. Ау. Е, тоя пич просто изчезна от картата. Ох бе. Давай, давай, бой, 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 бой. Не ти бе, скале. Ау. Щях да скоча за малко. Гличке, ето съжалявам много, каквото ще ти причиня, ама... Е, не успях да го изкарам бе, човек. Лекси, не, Лекси, напред, Лекси, напред! Дайте на ангел да му правиме... А, така. Давай, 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 давай! О, скуле. Мората не на тука, добре. Ще зареди този път и после няма повече да зарежда. Затова започваме моята тактика. Ой, той е запален обаче! Гледай, какво ми направиха, бе! Айде, Лекси, като много ги разбираш да ме блъскаш. О, Лексито умря. О-о. Така, нашата тактика започва. Мале. Добре, жив съм. Стига, бе! Абе, стига! Няма стига! Той е гори! А, що сте трима жълти, бе? Не, бе, аз стигах. То пичина ли да гърми скоро? Не до мен! Майко, изкарам я къла! О-о. Няма да има карма за мен, нали? Няма да има карма. Ангел е само! Ангел е! Убийте го! Стига, бе! Нямам джумп. О, добре! Умря ли, бе? Не, не. Умри! Йес, айде! Ага, пак! Мачкай! Брат, ти искаш ли веднъж да се порадваш за това, че съм останал последен? Е, порадвах се! Видяхте как умираш! Айде! Дай му! Ангелес, всяко не беше да си бегата на спаймите кочата, ама... Май не. Ето го, ангелчо. Ох, ама не по мене! Ме стигнеш, брат. Брат, гей, те ме варгалят. Ще умра! Аз опитах се да помогна. Ще умра! Брат, заклещи ли са ме? Така, идвам! Идвам! Махам се! Ти почти ме уби! Плас! Добре, зелено. Стой! Леле, извиняй! Без дискам, без дискам! Кам ти! Стой, другия! Ами опитах се другия, наистина! Опа! Как щях да го изкарам рано-рано, ангелчето? Зелено, кой умря, бе? Как умрях, бе? Не, брат, умрях. Аааа, и закачих се, човек, закачих се!
Не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Буст! Ей, мръднете ме, мръднете ме, хора ме! Ей, как ме избутахте, значи мазно. Зелено. Така. Е, тоя пич не вижда ли цветовете? Оу, станахме петима. Сладко, сладко. Айде да не ме путаш само постоянно, моля ти се. Бъц, бъц. О, скулче. Да го изкарам аз. Браво. Пърпол. Този път аз имам засилка. Брат, умри. Не мога да го... Ей, не мога! Да му се не види. Той злете го ми... Айде да ги оправим тия двамата и накрая ние ще се оправим взаимно. Айде. Чай. Прозвуча грешно. Оранжево. Вие ще се оправите заедно, не? Така. Е, скъле, предаде ме! Не, но ми беше неудобно оранжевото. Демит. Ма така става, той като седи и кемпи като бастун. Дей, са то пич обаче не ме оставя. Розово. Видя някъде друга да е розово. Та му се не види. Той не знае къде сте стоите, той едва медван стигна. Исках да го обърна. Ама аз се обърнах. Е, сега като почне да пуска сиво и другите цветове. Кафяво. Е, сега ще умрат. Ето го! Ей, не го оцели! Айде, Рончо! Рончо би бончо, ела тука. Та изтърбуша отзад. Ай са, мой си. Ще е добре да го изкажеш от само кемпки. Да, забелязвам. Розово. Е, няма далече. Да му се не види. Буст. Моля ти се слаб. Брат, защо спит? Сиво. Кафяво. Умря ли бе? Ей, как не умря бе, човек? Аз повече гледам да го блъскам, отколкото да си гледам цветовете. Мен това ме притеснява да не ме прецака. Зелено. Е, гледай го са! Той бяга! Що значи, че загуби? Дай ми хубав буст. Момче, бягай за живота си, момче. Бягай. Няма. Бяло. Бягай за живота си. Кажи честно, че ще даде бяло на този рунд. Сега ще вземе буста, нали? Не! И сега сигурно е взел... Какво изписа спид буст? Добре. Той сега няма го използва като хората. Бягай, Криса! По-добре се гради. Синьо. Умря! Еее! А! Висна и се... Една минута човек остава! Аз не мога да го хвана! Той само бяга! Играе за равенство! Ти казвам, ако тръгна да го убивам, ще умра заради... Черно, айде умря! Намери си черно! Моля ти се слаб, дай ми слаб, дай ми слаб, дай ми слаб! По-добре бягай! 3 секунди няма, няма да губа. По-скоро няма да му дам равенство. По-добре бягай, моето момче. Бягай. Черно. Черно. Изчезвай. Oh. Айде бе! Пътувай. Айде. Ангеле, къв отбор си? Червен. Не. Умря ли? Не, не успях. Ех, жалко. Така. Що бе? Тук Джеф играе добре, трябва да внимаваме. Скъла също. Я, някой да Диман драгне скъла. Скъл, къде си? А, иска ти се, иска ти се. Ела тук, скълчо. Ето те. Скълчо. Мале! Мале, къде ще се набиеш? За малко карма. Много тежка. Защо си взел този гаден мотор? Защото ускорява добре ли? Аз винаги си скъм с него тук. Кучета е най-добре, бе. Ето го, Ангел. Тук има и друг начин да убиеш човек без Demon Drag. Как? Е, сега ще разбереш. Моторът ти може да... Ай, аз усчито замина. Чао. Джефи? Джеф е взел такъв мотор. О, о. Джеф, скъла, трябва да умрат. Че ще ми е трудно срещу тях. Ангел не ми дремен за него. Той след ще умре. И ще го спечеля това.
как го отписа да много вече. Айде. Спечели го, Ангеле. Добре. Ама отзад напред. Ето го, Джефс убие, опитва се да убие този. Ох. Митко. Това го печеля, брат, кавам ти. Ако някой не ме блъсне... Концентрирам се. Добре, топич. Ах, помислих, че съм уби. Аз не мога ги мръдна. Да. Ох. Ай, Саш, ще започват вече навсякъде да падат. Добре. Оле-ле, помислих, че ще ме... Мале, той си пусна буста за мен! Гледай го, иска да ме убие! Добре. Трябва ми буст, че си го изхарчих. Не, Гошо, не! Не, си, бата, ще... Приключа Васил. Мале, бъгнах през рампата. Това никой не го е видял. Мале! Не си дисти, Васил. Останахме по един човек от отбор. Лош. Не ми няма, приключвам никой, брат. Умря ли, бе? Не мога игра това повече. Хи-хи-хи! Кои останахме? Скъле? Един мой... Некъв... Миланов. А той умря. Аз ли съм? Василе, газ стрима. А, той е жив! Той е жив! Умри, умри, умри! Оцеля? Как го почти един, че се гледат 12 човек. Гад. 12 човек, 120 човек. А, спечели го, спечели го, спечели го! Айде! Айде! А, нашия... Брат, имам два съотборника и нашия ще тръгне към мен. Браво на него. Чайте, Ангел каза, че иска... Част игра като за повече. Какво си взел, Ангеле? Купираш ли ме нещо? Не! Мизерник! Съвсем на рандомия пикнах. Това не го коментирам, ох. Мизерник такъв. Удри! Ето пич лагва и... Не ме биеш моя, бе, ох. Зелен! Зелен! Гледай, брат. Плас! Олеле! Уху! Ей, умри, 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 умри! Няма да умре тоя. Мале как му върза... На жълтя ли, бе? Не, на един от твоите. Теба. Лети, лети! Ангел е мизерник мръсен. Сил. Лети, лети, Василе. Така ли? Брейкчек. Брейкчек ли? Давай, направи ми го пак. Айде, един от твоите аут. Не! Не, бегай, бе. Ти моите ли ще блъскаш, бе? Ти моите ли, бе? Би той един свърчал твоите. Видях! Ще купиш долу. DMBG смаш Рон. Ох бе! Ох батко, ох! Помпа 10 човек. Не! Ела! Плас. И жълт аут. Не, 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 не. Живей. Ангеле, не ме интересува, ти ще умреш. Защо не ще ме завъртя? Ох бе! Пате чуфлек мръсен! Ела? Кой ме върти бе? Не виждам. Брат, не виждам какво става. Яс! Айде! Дърпай! Поне ти не ме избута. Айде още един от твоите червените долу мишки! Ще ли паднахме, бе? Оф, не. Чай е сега. Чай, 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 има още един червен.
Не искам да го блъсна. Аз и червен съм. То ме завъртя. Хайде, мацкай! Дърпай, ангеле! Много ясно, че ще спечеля, бе! И така, хора, до тук ще приключваме с днешния клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате за моя канал, ако сте нови. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай! И до утре!